кричали я така. Червената шапчица през гората вървяла, на баба си болна храна тя носела. Майка й казала: внимавай, дете, не спирай по пътя и не се отклонявай. Но в гората дълбока вълкът я видял и с хитрост момичето заблудил и излъгал. къде отиваш, малка госпожице? Попитал вълкът с усмивка лъжлива. Към баба ми болна в къщурка в края, Тя ме очаква с топла душа. Вълкът разбрал на къде отива тя И замислил план коварен в книга. Казал й да бере цветя за баба, а сам при бабата бързо поел в бяг. Стигнал до къщата, на вратата почукал, с престорен глас: аз съм бабо, прошепнал. Бабата измамена отворила вратата и вълкът я изял Без капка пощада. После облякал нейните дрехи стари, легнал на леглото, прикрито и лукаво. Червената шапчица дошла на свой ред и се изненадала от баба с нов вид. бабо, защо са ти очите големи? Попитала тя с любопитство голямо. За да те виждам по-добре, мила моя, Отвърнал вълкът, прикрицат измама. А защо ти са ушите толкова остри? попитала тя с детска невинност. За да те чувам по-добре, малка моя, Вълкът прошепнал със скрита заплаха. а защо ти са зъбите тъй остри и големи? За да те изям, извикал вълкът с гняв. Но наблизо дървър Чул викът силен, влязъл и спасил я от лапите диви. прогонил вълка, Спасил бабата стара, а червената шапчица научила своя урок, че по пътя мъдрост и бдителност са нужни, защото доброто не винаги е видимо с просто